ден. Човек с голямо сърце, за своето семейство дава всичко от себе си. Има жена до себе си, къща като палата, най-красивите деца са неговият свят. Всичко сам постигна, сам се издигна, с труд и характер живота си изгради. Никога не се предаде, винаги вървеше напред, със сърце на герой и човек с чест. Честит рожден ден, татко Асен, бъди жив и здрав и щастлив всеки ден. Нека късметът винаги да е с теб, любов, здраве и успех да имаш занапред. Нека пълна да е къщата с смях и веселие, семейството до теб да е твоето богатство и щастие. Още много години да празнуваш с нас, а всеки нов ден да бъде по-хубав от предишния за теб. Гордо си за всички, които са до теб, истински баща и човек с голям късмет. От Илия Барбера този поздрав е за теб, татко Асен, бъди здрав и щастлив навред. Честит рожден ден, Асен, на здраве! От Илия Барбера с обич и уважение, семейство с череви, най-добрите в Гелеменово, да сте живи и здрави винаги заедно.